някакъв летящ обект, който слизаше стъпаловидно. Изведнъж от небето видяха един такъв диск. Много ярка светлина. Много силен блясък имаше. Може да има и други светове. И оттам тия може да са по-напреднали от нас. Днес ще прекараме 24 часа в селото, което още от социализма се говори, че е постоянно посещавано от НЛО-та. Дали е така и как са изглеждали извънземните, предстои да разберем. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес се намираме в село Ключ, едно от последните села преди границата с Северна Македония. То е разположено в приказно живописна местност в подножието на планината Беласица, чието било пък ни дали от Гърция. Какво правим тук и защо толкова много от вас ме писаха да го посетим? Историята на село Ключ несъмнено е богата. В близост се намират Самуиловата крепост, Хераклея Синтика и Рупите, където баба Ванга прекарва последните си години. Ние сме тук обаче заради нещо друго. От село Ключ идват най-много съобщения за наблюдавано НЛО и пришълци, откъдето и да е другаде в България. И не говоря за някакви съвременни измишльотини. Свидетелствата започват още през 60-те години, когато България е в дълбок социализъм. И за такива неща изобщо не се е чувало, камо ли да се вярва. От тогава обаче идват първите свидетелства за странни светлини над Балкана, които местните жители твърдят, че продължават до днес. Надявам се да имаме късмет да успеем да заснемем нещо. Може да се абонирате за канала, ако подобно съдържание ви харесва, и ми пишете долу в коментарите още такива места, които да посетим. Пристигнахме в селото в ранния следобед и обиколихме повечето от улиците му, за да го опознаем и да можем да се ориентираме лесно по-късно. Сега дойде време да намерим място, където да пренощуваме някъде навън и да разпънем техниката, за да сме готови в случай, че има нещо интересно. Ще е добра идея да се позиционираме някъде над селото, за да имаме по-добра видимост, пък и повечето хора разказват за борова горичка, над която НЛО-тата се снишават. Те тематично я наричат Космодрума. Хайде да намерим Космодрума. Оказа се, че можем да стигнем само до някъде с кола и се наложи да я оставим в ниското. Бързо обаче намерихме локацията, която хората от селото ни описаха. Доколкото разбрахме от местните, точно това е мястото. Имаме борова горичка отзад, изоставена сграда, която ще разгледаме, и поляната, за която ни говориха и разказваха толкова много. Сега остава да вземем багажа, да го разпънем, да си направим къмпинга и да започне нощта. Надяваме се да видим наистина нещо интересно. И така, скъпи приятели, подготвихме къмпинга, изкарахме цялата техника, даже направихме един апарат, който ще снима през цялата вечер. Лек контур на дърветата и планината и изцяло в небето насочен, така че той е готов. В момента е точно 8 часа. 8:03. Слънцето, може да видиш, започва вече да се скрива и е перфектният момент да пуснем дрона. След това ще си поговорим малко какъв ще е плана за вечерта, какво точно ще правим. Там има една много яка сграда, чакайте да се преместя да може да видите. Ето тази сграда изоставена, която ви показах. Смятам да е, как се казва, експлорнем? Експлорнем. Ще експлорнем. И общо взето насочваме вниманието си навсякъде, където нещо се случва. Като се посмрачи малко повече, тръгваме да позиционираме и нощните камери. Така че, общо взето тази вечер ще снимат 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде, в дрон го не, 6 камери. Ако нещо ще става, ще го заснемем. Така, айде да литваме.
Позицията ни е перфектна. Имаме изглед на цялото село, както и на планината над нас. Между другото, бяхме удивени колко красив и поддържан е този югозападен край на България. След като сме готови и ни остана само да разположим нощните камери, нека да ви разкажа малко за историята. През изминалата година, с началото на поредицата Паранормално, получих буквално стотици имейли да посетим село Ключ. Аз започнах да разучавам по-дълбоко и открих, че когато говорим за извънземни или за НЛО-та, статистически, според разказите и свидетелствата на хората, тук има най-голям шанс да станем свидетели на нещо такова. Всичко започнало още през 60-те години, когато за първи път са забелязани да се спускат странни светлини от небето. Имало моменти, в които случаите зачестявали и намалявали, нещо като на вълни. Общо взето, според разказите, през 20 години се наблюдавало пик в посещенията. Те ми казаха, аз не вярвах, че има там такива светлини. След като отидох на рад с звоника, той преди мен ги се беляза и каза, че там договаря, тогава още бех капитан, и договаря капитан, беше от среща на вечерката светлините. През тези пикове почти всяка вечер е имало някаква активност под формата на странни светлини в небето над селото или високо в Балкана. Последният известен такъв пик е през 90-те, когато селото добива тази популярност. С падането на социализма започва да се дава гласност на тези разкази и има редица медийни публикации, в които се споменава засилената НЛО активност. Направен е дори документален филм с името "Летящи чинии над село Ключ" от Елдора Трайкова. Той е отличен от Монреалския филмов фестивал и е с награда за документален филм. И едно време яви се отгоре едно тяло около 1,5 метра. Прилича ми както на змия голяма, така аз отначало си помислих, като го видях се яви оттам. Животно да е, ще върви с главата напред. Във видеолентата с продължителност от около 45 минути има снимани десетки хора, които разказват преживяванията си със странния феномен. Всички те описват необикновени светлини в небето, които се движили неестествено бързо и рязко и светели в различни цветове. И от така се подаде една светлина, като триъгълник. Таква светлина даде, като от тия каже, Кире, ще заварват. Таква светлина дебела и ясна. Два път така се дигна, чак до това излезе до костените, високо върховето и пак така, оп, свали се долу. Във филма дори са успели да заснемат едно от НЛО-тата, но качеството не е от най-добрите. Вижте сами. В последния момент, докато той отлиташе, успяхме да го снемем на 2 пъти. Надявам се ние да имаме повече късмет, особено с тази техника. Скъпи приятели, вече е 9 часа и е време да позиционираме първата нощна камера, за която сме избрали място малко по-навътре в селото, така че да го обхваща цялото леко по склона. Хайде да ходим. Позиционирахме първата нощна камера на един стълб с перфектната гледка над Балкана, отсреща и над селото. В момента виждате кадри от нея. Естествено, ние няма как да знаем как изглеждат, но ще ги преглеждаме утре. Сега е време да се връщаме към къмпинга ни, да позиционираме втората, третата, да видим как е небето. Започва да се стъмва, така че хайде да бързаме. Както виждате, зад мен вече се смърчава, а ние започваме да отваряме очите си на 6, защото според разказите на хората, именно когато започва да се стъмва, е първата вълна. Така че по пътя ни обратно към къмпинга, очите ни ще са нагоре. Вече сме обратно в нашия лагер и е време да вкараме втората камера в действие, след което и третата отсреща да наблюдава целия район тук. Така че захващаме се за работа. Все още има светлина. Сега на камерата може да ви изглежда по-светло, отколкото действително сте. Това съм го обяснявал във всяко видео, но това е положението. Хайде!
Скъпи приятели, позиционирахме и втората камера. Повече небе, лек контур на дърветата. Започва наистина да се стъмва. Време е за третата камера, която ми е любимка още от първия епизод на Шишенци, ако не сте го гледали време. Нея ще я сложим ето там. Тя би трябвало да гледа на там. Така и сега да се върнем към палатката. Все още ще държим тъмно и ще гледаме изцяло към небето. Общо взето позиционирахме всичко. Камерите работят. Сега ни остава само да гледаме, да сме наблюдателни. Съвсем лека светлина се вижда в далечината от залеза. Към 9:40 сядаме да наблюдаваме. Скъпи приятели, 10 часа е, вече се стъмва много, до сега 20 на минути се взирахме наоколо в небето, даже прожектор сега е малко силен и примижавам, но за сега нищо, освен някой друг самолет, сателити. От време на време ще гасим, ще взираме поглед нагоре, то всичко се вижда между другото, дори да запалим факлите. Също така ще пуснем някой друг тест с уръчето за радиация, тук на тази поляна, знаете, че по принцип където има такава НЛО активност и подобен тип неща, винаги се остава някакъв отпечатък, така че ще забием тези двете шишчета, не знам дали се виждат, в земята. Ще тестваме тук на тази поляна, която е уж, нали, космодрума. Имаме си познатия уред за електромагнитни вълни, който знаете от предишните епизоди. Термалната камера тук на поляната няма какво да използваме, но тя ще ни послужи много добре за ето тази сграда, която ще разучим малко по-късно. УВ-фенерът също е тук. Сигурно се вижда как свети осветлението доста яко. Така, имаме си планирани експедиции. Тук сградите наоколо изоставените. Ще слезем до селото през нощта. Общо взето ще наблюдаваме каква е ситуацията тук и се надяваме да хванем нещо, но да видим. Скъпи приятели, часът е 11:18. До момента наблюдавахме нагоре, но няма никаква активност. Разходихме се до върха на поляната, отново нищо. Затова е време да ви разкажа малко повече за странната история на това село. Това, което знаем за тези обекти, е, че те се появяват при вечер и през нощта. Затова през цялото време ние ще гледаме нагоре и ще снимаме нон-стоп. Аз лично мисля, че наистина, за да се направи подобен документален филм, и то през тези времена, трябва да е стъпил на нещо интересно. Трябва да има някаква следа, а не само митове, легенди и разкази. Тук искам отново да вметна, че става въпрос за 89-та и 90-та година в село, отдалечено от големите градове на родината, а свидетели са предимно възрастни хора, чието приоритет едва ли им е да си измислят някакви страшни истории. Много ярка светлина. Много силен блясък имаше. И като се отворя, свете. Като се затвори, угасне. И на 1,5 метра отворя се, светне. Естествено, от друга страна, много хора вярват, че всичко тук е фалш. Че НЛО-та няма и че местните са си ги измислили, за да привлекат внимание към себе си. Екипът обаче на няколко пъти успява да заснеме странни светлини, макар и за кратко. Още първата вечер с нашето пристигане бе подаден сигнал за неидентифициран летящ обект. И със съмнение естествено подходихме към нещата. И когато тръгнахме да видим за какво се касае, а вече беше тъмно, видяхме нещо като огнена кода, което бавно започна снижение, леко започна да се закрива, някакъв ореол се показваше над дърветата. В момента, когато го снимаха, експертите признаха, че никога преди това не са виждали такова нещо. Жълто-червената светлина пулсираше като жива. След напрегнатото очакване денем и нощем на билото ни чака изненада. Ето тази светеща точка. Не е балон, защото се движи срещу вятъра. Освен това е на височината на въздушния трафик. През бинокъла се вижда, че тялото се върти и в някои моменти се разширява в страни. После внезапно изчезва.
Както виждате, качеството не е идеално, но да не забравяме, че е снимано преди повече от 30 години. Ние сме насочили камера с висока резолюция именно в същата посока към звездите над билото. Тук звездите са наистина прекрасни, но единственото по-странно нещо, което изпитваме, е доста остра болка в главата. Даже аз пих хапче, но да, хидратирани сме, изпили сме по 3 литра вода днес. Не знам на какво се дължи. Време обаче да се разходим по селото. Искам така, в момента е към 12 часа, да се разходим, да усетим нещата, отново ще се оглеждаме и да видим. После нямам търпение да влезем и да разгледаме какво има вътре. Доста голямо изглежда, между другото, с порутени подове. Влизаме в селото, ще се разходим пак по-отгоре, където има изглед над него. Ще пооставим малко да видим дали има нещо странно и след което отново се отправяме към нашия къмпинг. Между другото, селото е пълно с хора, всяка една къща свети. Много живот има тук. Обиколихме доста голяма част от селото. Разваяхме кучета доста. Като това тук. Но няма. Нататък дори е тъмно. И колкото повече се взираме, виждаме просто повече звезди. Всеки път като се качваме към къмпинга, минаваме покрай ето тази изоставена къща. Тя ни приветства. Пусна ли камерата? Да. Записваш ли го това? Да. Фокус? Да. Леко. И то се вижда из светлината. Изчезна. Да. Зад дървет. Дай да видим записа. В същия момент нощната камера работеше, но незнайно защо записът се беше скапал. Едвам успях да отворя откъсъчни кадри. Другата нощна камера също работеше и сякаш нещо по-голямо мина пред нея. Тя е насочена в противоположната посока. Имаме на запис това, което гледахме. Трябва да го видя на голям екран, да видим какво точно е. Друго нещо, което забелязахме, малко по-нагоре, като идвахме, имаше едно леко петно, така изгоряла трева. В смисъл не изгоряла, ами просто все едно е изсъхнало. Затова ни дойде идеята да отидем там, да измерим дали има някаква радиация, да проверим дали има някакви електромагнитни аномалии и да видим изобщо дали тук се случва нещо като, нали, космодрум. Това нещо примигва. Не знам дали от камерата. Не. От аурата. Не. Само тук. Така. Това е моят пръст и уреда, който е по-топъл. Бивах ръката ми. Наоколо е по-топло. В смисъл гората. Сега трябва да видим палатката. Ето е там. Но тук района е по-студен. Ето небето, примерно. Гората. И после сменя за
почвата, но тук не виждам нещо специално. Така. Хайде да видим каква е ситуацията с радиацията. Дай тук сега. С центъра на кръга сме. Пускаме замерване. Старт. И запиваме уреда тук. След малко да минат няколко секунди. Ще го занулим. Даваме му един стоп. Нищо. 0,05. Радиация е по-такова, започва от 0,5, така че и тук нищо. Виждаш. Видя ли? Статичен беше, видя ли? Снима ли го? Да, това се. Това беше странно. Добре, заключваме, че няма особености тук. Да се връщаме към къмпинга. И сега смятаме малко да си починем и след това да разгледаме тези изоставените постройки, защото изглеждат много интересно. Да се върнем обаче на интересния документален филм. Един от най-известните хора, които разказват за множество свидетелства на НЛО и дори отвличания, е Кирил Якимов. Кирил Якимов е може би вече световно известен. Неговите фотографии на летящи чинии се появиха по страниците на какви ли на издания. Излезе така вънка, имаше сняг около 1 метър. Изведнъж от небето видяха един такъв диск. Той имаше около 3 метра. Той твърди, че се е изправил лице в лице с пришелците и дори е снимал техните летящи чинии. Снимките на Кирил Якимов станаха невероятна сензация. 5 от тях са изследвани от екстрасенси по биолокационен метод. Установи се наличие на биополе и радиационно поле в зоната на заснетите обекти. Той описва създанията, слизащи от тях, последния начин. Високи с сребриста кожа, носове като хобот и с 3 очи. Ръцете им били дълги, почти опиращи до земята. Като цяло, видът им бил доста страховит. Разказва, че ги е виждал няколко пъти и всички посещения в този район са от една и съща цивилизация. Всички те се движили тромаво и бавно, сякаш оглеждали района или пък търсили нещо. Видях 2 такива същества, малки, около 80 сантима. Едното беше като качели женски род беше, но това по-симпатично, дето по-красиво беше. Благодарение на неговите разкази, както и на тези от хората в селото, от София пристигат експедиции, които да проучат феномена, но не успяват да станат свидетели на нещо специално. Доколкото разбрах, не констатирали нищо. Защо е цялата тази активност именно тук? Какво специално има на това място, че е толкова посещавано от евентуални извънземни? Жителите на Ключ се чудят защо летящите чинии са избрали точно тяхното малко селце, сглушено в ъгъла на България. Исторически погледнато, регионът е много интересен. Както всички знаем, тук се раждат 2 от най-големите феномена на България – Преподобна Стойна и Баба Ванга. Знаете за рупите наблизо, което е наистина вълшебно място с множество минерални извори. Наскоро откритият град Хераклея Синтика също подсказва, че регионът е бил важен център. Една от най-големите трагедии за България също се случва в този регион. Това е битката с византийците и ослепяването на над 14 000 български войника. Дали има нещо скрито тук, нещо заровено? Нещо, което дава сила на родените в района пророчици. Може би някакъв предмет, който извънземните да търсят и затова да посещава толкова често местността тук и Балкана нагоре. Разбира се, нищо от това не се знае. Но ако разказите са реални, си струва поне да се замислим.
За този хребет нощем изкачали странните светещи тела. Често те кръжали около една цепнатина в скалите, наречена ледника. Много хора от местното население, където са видели чиниите, и казват, че идат от ледника. И пак към ледника се връщат. По света са наблюдавали НЛО, които преди да полетят неочаквано са изниквали от Земята. Съществуват и хипотези, една от тях е на Фоменко, че базата на извънземната цивилизация, която ни изследва, е разположена в центъра на нашата планета. Входът на пещерата е тесен, но очевидци разказват как големи светещи кълба се свивали до размерите на футболна топка. Освен попа, и Кирил Якимов е забелязал до камбанарията небесните пратеници. Наблюдавайте тези интересни кадри, направени от екипа. А сега вижте какво заснехме точно преди да тръгнем за изоставените сгради. То стои в кадър. Виж го. Ама шапаше ли? Това е той, нали? Точката е тук. Да. А то тук що не се вижда, бе? На рекорда не се Ето го. Ага. Точно на линията. Аз гледам. Записът ни прекъсва точно тук по незнайни причини. Нощната камера обаче работи, макар да е и с доста лошо качество. На нея се вижда как ставам и отивам до монитора, за да видя какво се случва. След това продължаваме да снимаме и да констатираме събитията, но записите липсват. Останалите камери наоколо са насочени към друг ъгъл. Тази в селото дори не се е активирала. Пускам ви отново записът със странното кълбо, но 4 пъти забързано, за да видите и движението му. Ако имате идеи какво е, дайте ги в коментарите. Забележете как сякаш някаква странна светлина ни осветява и отгоре. Забързвам и ревърсвам на няколко пъти, за да я видите. Имаме налични записи, чак когато тръгваме да разглеждаме изоставените къщи до къмпинга. В рамките на 10 минути нямаме дори един кадър. Явно чак след рестарт на рекордера започва да записва. Входа е... Къде не е за входа? Да, тук. Всичко е доста обрасно. Оставям една тъпура да свети в коридора. Другата ще я дам малко по-напред. Добре, хайде да ми поставя. Това тук, това здание цялото, доколкото разбрахме, някаква ловна хижа ли беше? Нещо... То граничен пункт, нещо такова. Да, гранична хижа, нещо от сорта. Има къщи. И очевидно вътре са идвали хора, които са горяли огньове, защото има следи. Тук вече тавана е почнал да потава. Кабелите, може да ги светнеш това прожектор направо. Кабели, всичко е изкрадено и изтърнато. Вече сме го виждали това в Бомалча. Ако не сте гледали видеото за Бомалча, накрая на това ще ви излезе като картичка, потърсете го, доста добро се получи. Но тук имаме еднотипни помещения. Отново виж, това е така се прави кирпич, който се руши. Колко са? 2,50 на 2,50. Не са по-големи. Тук същото. Добре, това е първият етаж, между другото. Отново виждаме сунати бутилки. Дали се насунчил като? Това е доста затършително. Тук има една колода. Цялото такова вървето така. Не се вижда. Но това помещение може би е било като обща стая. Това, което не виждам тук, са бани и тоалетни.
Тоест да не би тук да са били за животни. А как се качва на втория етаж? Видяхме ли стълбище? Ще отстрани. Отстрани имаше нещо. Тука? Отвън. Отвън? Тук кабел цели изтръгнат. Намерихме къде е входа към горния етаж, който се пада отстрани. Даже си има нещо като козирка. Ето на там. Има една малка проволочка, през която може да се качим. Но иначе има растителност, която никне от стълбите. Да. Това е като предверие. Дървен пот. Я виж тук. Тук сме в едно огромно помещение, чието таван отново поддава. Трябва да внимаваме нещо да не се израси, обаче притесняваме, че тук пода е пропаднал, а ние ходим по същия, но от другата страна, там е тръгнал даже, виж. Така че може би трябва да се движим по гредите. Ето тази стена, тук е от към пътя. И този прозорец е зазидан, т.е. има вход, но е зазидан и е прозорец, което е супер странно. Ето, я виж. Ето това навънка е пътя, от който минаваме и нагоре и вдясно свиваме за къмпинга. Тук има вход и прозорец към това. Може би е престройка някаква, тук си е изход. А отдолу не са помещенията, Майя? Не, тук е прекалено плитко. Тук свършва. Тая града е тя странно спукана. Пък аз смело си хода. Не знам, лампите да отидем до другите да видим. Има яко пирони. Това е другата стая. Малко по-малка. Но отново като че ли пак за животни има, но от всякъде е заградено. В смисъл, не е за животни, значи, но няма вход. Аз там не бих стъпвал така смело. Да, връщам се, защото тук поне е каменния зид. Чай се вземе лампите. Така. Това беше предверието. Продължаваме навътре. Става много лампите да осветяват и ще се върнем да разгледаме. Всичко е в развалини. Същото помещение, само че е доста притеснително с този път. Огледално от другата страна. Големи прозорци. Тук вече е по-малко. Също това са били малки стаечки. Значи долу 100% е било за животни, да знаеш. Щом нямаш ход нагоре.
прекрасни графити. И това е последната стая. Даже има останки от клетви от някаква ламперия, може би. Тапети. Гледай. Това сигурно е изоставено през... Какво е това там, бе? Колка, бе? Но там шавата. Шавни. Не, бе, ето е колка. Да. Значи някакъв граничен пункт, все пак не трябва да забравяме, че село Ключ е в подножието на планината, а по самия връх минава границата с Гърция. Тоест само на няколко километра на юг сте в Гърция. Друго си е вече на терафърма. Какво става, бе? Ето е топ. Ето, скъпи приятели, въпросния фонтан или някакво друго съоръжение, което си е направил като площадка за кацане в кръга на шегата. Но да, с бетонни основи, кръгъл и вероятно е било като фонтан много отдавна. Тук е била някаква база. И там са стълбите, примерно, където са качваме към нашия къмпинг. Тук има втора сграда, която ще отидем да разгледаме. Тук има странно оттъпкана пътека, виж, която води към тази сграда. Това е кухнята. И баня, вероятно. Тук прилича много на кухненско помещение. Имаме водушници и вода, която още не е изтръгната. Ето така. Също с тези полочки 100%. Има таванско. Може би това е било като ресторанче или място за хранене. Тук е тоалет на било с снимки. Да. Това може би са били тук, не знам, душове, не, няма плочки. Пода вече пропада, което говори за някаква вода, но пък няма никакви тръби, не знам. Не знам какво може да е това, има някакви остатъци от тапети. Тук е имало мифики. И тук вероятно, ето тук са душове или тоалет на било. Тази сграда била нещо като санитарна и кухня.
Аз викам да се връщаме към къмпинга. Огледахме ги. Всичко е порутено и изоставено. По-зле от Бомалча, между другото. Ето ги тези стълби, за които ви казах по-рано. Всичко това е оградено в един двор. Кухнята и тук явно е бил входа. Преди много години. В следващите часове до сутринта стояхме на щрек в къмпинга, но нямаше аномалии. Наслаждавахме се на Млечния път и безкрайния космос и си мислихме колко още светове има в него. 6 и 1 и леко по леко стягаме багажите и тръгваме обратно. Ето го звяра. Надявам се да има батерия и той. Има няколко записа, но знаете, че тук не може да се гледа изобщо. Гаса го и като се превера в Пловдив, ще ги гледам на големия монитор. Тук все още между другото няма изгрев, защото сме в планината, макар че е 6 часа. Добре, връщаме се в лагера, оставаме я и тръгваме към селото да се вземем и другата. Правим една бърза проверка дали е записвала. Тази май няма много записи, да ви кажа честно. Връщаме се в нашия лагер. Вече всичко ни е на едно място. Посъбрахме ги, камери и работи. Започваме лека по лека да пакетираме, да стягаме палатката и да видим какво е положението. Прекрасен ден е, но ще трябва да се отправим към следващата дестинация, така че започваме, че ни чака работа. Надявам се видеото да ви е харесало. Ние продължаваме към следващите дестинации, които ще посетим този снимачен сезон, така да го наречем. Очаквайте още епизоди на Паранормално. Планирали сме някакви много интересни неща. Затова не забравяйте да се абонирате за канала и то с камбанката да не изпуснете нещо интересно и да оставите по един палец нагоре в подкрепа на това видео. Може и да ми пишете, ако знаете за други такива интересни места с история, да дойдем да ги проучим. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!